Виждали ли сте Hasselblad с централен затвор? Здравейте! 2000 серията. Мечтата на всеки филмов фотограф. Виждали ли сте планарът за среден формат 110 мм на 1.2? Мечтата на всеки фотограф. Може да се извади обектива само ако е зареден. По огромно огледало има вътре. 6х6 филмова камера. Hasselblad 2000 серия. Тук са скоростите, които обаче в случая са на централния затвор, а тук са блендите. Има една 2000 скорост, докато тия с фокален затвор са до 1.500, тъй като затвора е в обектива. А на този затворът му е вътре в... Тук, затворът е вътре в... Виждате ли ги пердетата? Тания ви в тялото. Отделно се маха филмов гръб. Може за сирене, така се закача. Ето тук му се отваря шахтичката. Зарежда и с едно перверзно штрак. Звук приятен за всеки фотограф. Благодаря.